Жоро Низамов си говорим днес и продължаваме. Сега малко за авторския спектакъл искам да ми разкажеш. Двама мъже и половинка. Двама мъже и половинка, да. Това е закачка ясно с двама мъже и половина. Предполагам, или? Може да се каже, но то е само заради заглавието и заради контекста на половинката. Държа да уточня, че половинката не е нечия жена. Половинката ще я видят в спектакъла. Не искам да издавам. Ако покажете сега, примерно, афиша, тя половинката се вижда. Ага. Да. Накрая стават доста половинки, между другото. С Николай Атанасов Шуши правите спектакъл. Така, това е авторски спектакъл на моя професор от ВИТИС, Николай Атанасов Шуши, с който имам честта сега да бъда на една сцена. Много е, много е интересно с учителя да играеш на една сцена. Случвало ми се и с Тони, знаеш. Да, и сега с моя професор, при който съм завършил във ВИТИС. Това е една негова идея, която преди близо година той ми спомена, но поради са причини започнахме да работим чак от миналата есен. Седнахме, писахме, мислихме. Накрая той седна и го написа. Да. Така че автора на спектакъла е моя професор и приятел голям в живота, Николай Атанасов Шуши. На тая половинка какво се завихря вътре? Ами, както виждаш, от тая половинка изкачат архетипове на целия български народ. Мутрата, фолк-певицата, имаме един футболист, поп, милиционер, в общи линии, затова пише отдолу, и народа български също участва. Така, много... Кога е премиерата, Жоро? Премиерата е на 6 и на 12, понеже юни имам предвид. Понеже спектакъл решихме да е на сцена Underground, клуб на актьора Сълза и смях. И там е ограничено количеството хора, които могат да дойдат, не повече от 100. Затова решихме 2 премиери да направим. Предстои ни, надявам се, дълго турне с... Ами да, защото излиза тая премиера в края на сезона театрална. Това няма значение. Това няма значение. По-добре в края на сезона, отколкото да направим нещо недоносено. Ние двамата сме до голяма степен перфекционисти. Искаме поне на нас да ни стои окей. Сега не знам за зрителя как ще е, но играхме веднъж пред съпругата на Шуши, която много я хареса, веднъж пред внука му, който също даже си пееше една песничка от спектакъла. После играхме и пред моите деца. И ще пееш, нали? Аз ще пея малко, но то е по-скоро цитати, с които моя герой изразява така своите емоции. Те се срещат на едно странно място. Моя човек, моя герой, жена му го е изгонила от къщи и той е с цялото си имущество, което е един касетофон и една торба с чорапи и шишета. Дали това мога да кажа? Така, ролята на Шуши е един философ, статистик, който има отговор за всичко. Така. И накрая стига до революция. Да. То на половинка всичко е възможно да се случи. Да. Стискам палци и желая успех. Това е, мога да кажа. Сега, тъй като искам да те заведа при Стефан, за да си говорим за такива много актуални неща, злободневни, светски, сериозни. Само с няколко думи ми кажи какво друго правиш, защото рекламата не ни стигна да изредиш какво друго правиш. Избери за кое да ми кажеш от всичките си неща. Ами, аз написах сериал, пиша мюзикъл, пътувам с моторшоу Полицейска академия, играя другия ми спектакъл Диагноза артист, ходя по участия. Сега ще почвам снимки в едно предаване в една друга телевизия. Живот и здраве. Не, сега ще водя при Стефан. Айде, при Стефан. Сега ще водя при Стефан. Другата телевизия после. Едно по едно. Къде да застана? Здрасти, драго ме. Заповядай между нас. Какъв позор съм. Здрасти. Да, заповядай. Не, аз не пия кафе, между другото. Искаш ли чай да ти направим? Не, водичката е добре. Водичката е добре. Тук е едно предупреждение към госта. Пиеш, не пиеш, симулираш, че пиеш. Кафето ли? Не, да. Да, дигай чашката. Колко кафенце. Разбира се. На мен пък чак толкова не ми харесва, но и аз пия. Айде да видя пък новините. Първо поздравявам, разбира се, всички деца и аз. Ние така всеки, който се включи, да поздравява и той. Тривиалните неща пожелавам, всичко хубаво. Персонално тате, че си празник, моята Никол поздравявам. Мари вече надхвърли възрастта за тия празници. Не, така поздравяваме си. Мина с доста, но... Чистит празник, така ли, че... Абе, всички да сте живи и здрави, това го е казал Криско, мога да си позволим да го кажем и ние. Най-важното е да сме живи и здрави. Най-важното е. Най-важното е. Дали е най-важното? Не знам, но го пожелавам на всички. Сега нещо
касаещо децата, тяхната безопасност в уличното движение. Смятам, че е важно и се затягат така мерките и контрола на, на опазването на здравето и живота на децата. Ако нарушиш правилата за движение с дете в колата, може да ти бъде отнета книжката. Значи, тук говорим за това, че примерно баща, майка, без значение родител или познат, роднина, управлява колан, не поставя колан на детето, детето в кошче, седалка, поставка, нали, според различните възрасти, там има, да, има различни пособия. Така или иначе, ако не обезопасиш детето с колан, можеш да бъдеш третиран като насилник във вътрешно автомобилното пространство. Това говоря за шофьора. И да ти бъде отнета книжката. Ако си застрашил безопасността, не дай Боже пък да е станало какво нещо мислиш, по-сериозно. Какво мислиш? Слагат ли децата ти колан, когато се вълзат, да, отзад? Да, обаче понякога им напомням. Защото като ги взема, примерно, от училище, те са превъзбудени, да, от нещо. Да, да, друго име. Колана, колана, да, колана. Да. Аз повтарям, майка им също, по същия начин. Да. Като тръгнем на дълъг път, е ясно вече. Там, да. Но имаш просто тези да краткотрайни курсове, които са от училище до вкъщи, там напомням. Да. Иначе си знаят. И добре, и добре правиш, независимо, че, че децата не имат празник. Една статистика, просто така да запалиме червената лампа. От 2011-та насам обхваща тия данни. 205 деца убити, за съжаление, като пътници и пешеходци. Ужасна и 7500 работа. Тежко ранени с трайни последици от разни ПТП-та и въобще происшествия, които са случили заради необезопасяване, говоря. Значи на днешния ден още повече казваме на родителите. Слагайте колани на децата. Днешния ден с усмивка. Знаете, едно време сега вече да се движат колите задължително на, на запалени фарове, но... Преди така отбележахме 1 юни, светкахме си фаровете да си отбележим. Да. Сега ще ви кажа за едно дете, чудо, много талантливо дете. В вените му тече синя кръв, защото той е прав внучка, сега ще ти кажа, на шейх Мохамед Абдел Рахман Алтай. Така, с български корени обаче, майката е българка. Виж това детенце, това е на летището в Варшава, където има роял, така, като летището се казва Шопен, и в чест на Шопен в летище, на летището има роял. Детето, да, сяда и свирва няколко кратки етюда. А това детенце, освен много талантливо... И събира овациите, сигурно. Да, точно така, на, колко, на всички на колко там. Колко годинки? А освен 7. Много... 7 на 7 години. Леле! 7 годишната е Елизабет Амитиса. Това тя, освен много талантлива, сбожно ти казвам, че е много красиво дете и печели доста конкурси. Последния е една европейска титла, най-красиво малко момиченце в своята възрастова категория. Първо място Мис Европа 2018. Аз само не разбрах да питам. Майка е българка, баща и какъв майката, шейх е? Еми, тя е правнучка на въпросния шейх Мохамед Абдел Рахман Алтай. Той. Но тя се държи като малка принцеса. Много изящна, много финна, много красива. Така че... Това е. Ето го детето. Еми, вау. Еми, поздравление. Поддържаме детето да е живо и здраво. Ето, днес има и празник. Има и празник. Аз искам да ви кажа по повод безопасността на децата. 99% от родителите са отговорни, когато става въпрос за техните деца. Но, когато изтървеш детето от поглед, те самите наистина нямат спирачки. На мен ми се е случило много пъти. Казваш му, внимавай като пресичаш тук. Внимавай. Той е до мен. Казваш... Внимавай, оглеждай се наляво, оглеждай се надясно, оглеждай се... Сено му казваш, изтърчава голямата. Хвърли се, изтърчава, отива до отсрещния тротуар и тогава почва да се оглежда. Да. Дали е имало опасност? Дали е имало опасност? Стигал съм и до... Веднъж... Ами за това сме отговорни ние сега, за децата малко, си до една да те прекъсна, Жоро, да, малко по-натам ще коментираме и това как българин възпитава децата си. Да. Може би за там ще е интересно да, да ти чуя също мнението. Сега една новина, която идва от Единбург, Шотландия. Да. Родния град на Шопен. И той може би с това е най-известен и че е столица на Шотландия, не Глазго, както ти си мислиш, уважаеми. И с друго е известен. С, да. Имате един бурско виски, опушено с торф, много е хубаво. О, това ще трябва да се опита. После ще ми разкажеш за него. Обаче, виж, там има един университет. Питай Любо Дилов за това. Виж какво са установили хората. Виждам, че си закачил очила. Да. Направо си ги слагай. Носенето на очила може да означава, че наистина сте по-умни. А не само както аз ги слагам, за да изглеждам по-умен. Ама аз съм с два чифта. Ти си с два чифта, значи тук умен. Не говори. Ти си извън измеренията, да. Ти си извън измеренията. Слушай си сега какво става. Интелигентните хора имат 30% по-голяма вероятност да носят гени на много по-интелигентни хора. И това да се отразява на лошото им зрение.
Mm-hmm. Значи, ако ти е лошо зрението, има вероятност да си доста интелигентен. Не се потиски от това нещо. Сега разговаряхме човека, който отговаря за нашия звук и за това всичко да протича нормално в слушалките ни. Чичо Жоро, поздравявам го. Той си каза, носи от дете учила. Той, да, обаче се готви за операция. Сега след тази новина да се, да си прецени дали има нужда от операция. Жорка, това, че ти е влошено зрението, да. Жорка, означава, че си интелигентен човек. При мен е придобито. Аз преди 2 години някъде почнах да ходя. Те са зачетени ти, защото да. Просто... И аз съм така. Поумняваме с възрастта. Отчетени при нас. То не е, защото сме повредени. Вижте, говорим за възрастта. Изследването обхваща контингента. Първо, 300 000 човека. Какво е това изследване? Мен никога не съм изследвали за нищо. Тие тук постоянно си намират някакви хора. Защото си на работа, непрекъснато, когато изследват. Те може би през камерата ме изследват. Да. Между 16 и 102 години. Много ми е интересно това на 102 години, какво са му изследвали. Той човек е просто... Сега ще видиш, имаш една новина за един на други 100 и не знам си колко години, да видиш какво са му изследвали. Значи, добре, давай да вървим там. Отметнахме това за очилата. Аз ще ви кажа за 2/3 от българите, което за мен е изненадващо, пак една такава статистика, европейско социологическо проучване. 2/3 от българите днес се самоопределят като щастливи. Това е доста голям процент. Да. От нас, трима ни двама биха казали, че са щастливи. Вие щастливи ли сте двамата? О, да. Кода само ти? Да ти кажа на какво се базира, обаче. Аз на това пожелание като щастие не малко ми е абсурдно и въобще щастието не знам какво. Не го разбира с какво това точно. Иска да кажа. Да, днес мога да се чувствам супер удовлетворено, всичко да ми е наред, всичко да ми е хубаво и да кажа, че съм щастлива, утре да не е така. Да. Не ми е такова завинаги понятие, като прекрасен, малко добре, е са, категория, са която е невъзможна за мен. Така. Но само да ви кажа какво са, какви са колосите, на които се крепи разбирането за щастие на българина. Да. Семейство, да. 87,8%, ако там са щастливи, смятат, че всичко има наред и са щастливи, и работа 63%. Най-интересното обаче е, че много от българите вече променят отношението си към свободното време и вече 36,8% смятат, дават изключителна тежест на свободното си време и смятат, че това ги прави щастливи. Само преди 10 години са били 26%. 10% за 10 години е скочило отношението положителното на българина към свободното време и смята, че трябва да има такова повече, за да е щастлив. Това не е хубаво, защото вървим към айляк. Да, ако търсим много свободно време... Ако търсим много свободно време, означава, че ни мързи. Веднага ти казвам, че не си прави. Или по-скоро малкото, което имаш, го цениш и му се кефиш. Аз малко двупосочна статистика и така и така. В рамките на това изследване се следят и ценностите в определени европейски държави. И сега веднага ти казвам, че българина залага и възпитава децата си в трудолюбие, така че това, което казваш, са иляке, не е съвсем вярно, решителност и постоянство. За сметка на това все по-малко възпитава алтруизъм и въображение в децата си, което се обяснява с практичността. Имаме вече повече самочувствие, да, и ставаме много по-прагматични. И оттам идва и това алтруизъм и прагматичност въобще не вървят ръка за ръка. Ти, ако си прагматичен, не можеш да си отдаден на другите безкорисно да правиш всичко за тях, да. Защото трябва да си вършиш твоите неща, да си купаеш твоята градинка, да постигаш някакви цели, което обаче не е никак хубаво. Жоро, тук пак ще не тълкува ли посочно? Ако си гледаш добре твоите неща и всеки го прави, всички ще сме окей. Абе, даде, обаче това води до алиенираност в самото общество. Едно отчуждаване. Ние общуваме повече, седим на 2 метра един от друг и се пишем, защото ни е по-забавно. Да. А това не е хубаво. Отгоре на всичко, говорим за алтруизъм, значи това е сблъсък на поколения, Гали. Защо? Защото малките деца, на времето, като влезе възрастен човек в автобуса, всички ставаха в купом. Да. Не казвам, че трябва да има комсомолска организация, но това беше домашно възпитание. Докато сега старият човек става, за да седне едно детенце. Детенцето има нужда от изразходване. Не, стария човек ста. Значи, това обръщане мен малко ми е... Защото сме това поколение, което защипа и от тук, и от тук. Да, ние сме най... Но е факт, че все по-малко възпитаваме децата си по този начин. Въображението също много липсва възпитанието, но то според мен идва и от друго. Трудно е един родител, не е задължително ти да имаш голямо въображение. Ти имаш да, но да възпиташ в детето си такова. Тук книгите са много, имат ключова роля за това. Не искат да четат. И оттам като сигурно цяло, идва и липсата на въображение. Като цяло едно не искат е да гледаш да картинки, смлени, дали ще е телевизия, да. Дали ще е в телефона си, в компютъра, няма значение. Книгата е съвсем друго нещо. Ти изграждаш всичките образи.
смисъл, но много взехме да получаваме. Това винаги създава една преграда. Нещо по-ведро. Адски ведро ще е сега. Направо не мога да повярвам как пак на детския празник на мен се падна една статистика. Това е новото парче на къща. Да, децата ни не са оптимисти, нямат въображение. За съжаление, сега тук малко така права фокус е доста по-сериозен. Всяко трето дете в България посочва, че е правило секс за пръв път на 13 години. Всяко трето дете. Аз пак тук нещо не ми се вписват тия неща, които виждам и тия, които правят изследвания. Сега. Виждаш собствено си дете. 13 години, кой е класа това? Чакай малко. Клас. 6-7. Всяко трето. Айде, аз разбирам на 21 да е направило, някак да се е случило. Първо да не говорим, че е подсъдно, нали? Тоест зависи кой как го прави. Най-вероятно е с връзници. Ти не, той е подсъдно, връзниците... когато се случва. Чакай малко, чакай. Тук, виж сега, първо, в Англия това е, при тях е същата статистика. В Англия, ако трябва да бъдем пунктуални. Да. Още повече при нас ранното съзряване полово е до голяма степен от ромски етнос. Които също влизат в тази статистическа рамка. Да. Така че всяко трето на мен ми говори реално погледнато от възпитания български народ отива към една пета. По-скоро всяко пето. Можем да делим така нещата на възпитане, невъзпитан народ, етнос и не етнос. Не, чакайте сега да продължи и ще се разбере какво имам предвид. Информацията идва от Общинска дирекция превенции във Варна. Самото изследване международно обхваща деца от 14 до 18 годишна възраст и е проведено в 43 държави. Да, може би и Англия влиза тук, да. Това, което казваш. Не, казвам, че не е представителна извадка за българското общество. Ами, не, конкретно за българското говорим, да. Всяко трето. Конкретно за България е това. Естествено, пак от тази общинска дирекция акцентира върху това, че е необходимо да се засили фокуса и програмите за превенция. Да се говори, да се обяснява. После вече идва въпроса на личния избор, отново отношението на родителя все и всичките има, неща, които ги знаем. Все още тая тема секс може би е табу в някои български семейства, въпреки че тези деца 12-13 годишни и по-малки растат в... Не, исках да кажа, че растат в семейства с млади родители, които не би трябвало да се притесняват. Едно време моите родители не са ми говорили за секс. Такива разговори не сме имали. Да, сега не спира, да. Но ние нямаме това. Ще я те питам, ти можеш спокойно и... Айде, ти имаш дъщери, да речем, може би, ако ти не, съпругата ти спокойно да говори абсолютно, с тях. Абсолютно. Те даже имат такива часове по полово ограмотяване. Да, тя е говорила, дали като тръгнем от пчеличките и се стигне до техническите така, параметри на детеродната дейност или как да ги обясниме. Те децата, когато навлязат в тази материя, в смисъл в един момент, колкото и да е силна семейната среда, улицата до голяма степен... Разбира се. Да не говорим, че те са заринати с телевизия. В тази телевизия има насилие, податки за... има канали с порно, има какво ли не, на което могат да попаднат децата. Много деца ще попадат, ако не са заключили родители такива канали. А и не само. Ето, в един телефон имаш всичко, просто за което мога ти отворя очите. Да не говорим, че, както винаги твърда, децата не са това, което са вкъщи и виждащи, а това, което са навън. Плюс това, то поискали, в смисъл, организма поискали нещо, ти не мога да спреш. Да. А особено пък ако е момиченце, нали знаеш? Една жена, ако иска един мъж, и дявола не мога да я спре, а ако не иска един мъж, и Господ не мога да я накара. Стига, това са малки деца. Това като каза за организма, пак някак си ми се прииска от това шотландското, не мога да си осигурим по едно. Организма го иска. Торфали, организма го иска. Каквото и да е, тук си гълмат нещо. Това живото поддържащо, когато говорим. Аз мисля, че това, което само да приключим с тази новина, което каза за превенцията, е много важно и затова родителите да говорят в къщи с децата. Абсолютно така. Без, разбира се, да звучим прекалено пуритански, като някакви тук поучители. Просто обръщаме внимание, пък да ги ужасиш и отвратиш от секса, да се говори нормално, да знаят кога е нормално, как да се случва. Еми, то фино нещо става, цялото това нещо зависи от авторитета на родителя. Ако родителя няма авторитет, той каквото и да говори, като си пееш пенкеля, не знаеш. Да, то не е само по тази тема. За това пак винаги съм казал, семейната среда е много важна. Естествено, улицата е страшен фактор. Но семейната среда, ако ти имаш устой в семейството и знаеш, че там винаги има една топлина, която ще те грее, каквото и да се случва,
Това вече е... Да, дават и друго усещане. Ти имаш момиченца и те, сега друга новина, пак свързана на днешния ден. Имаме такива новини, свързани с децата. Играли ли си много с кукли? Като сега вече едната е по-голяма, може би не чак толкова. Не, те кукли вече отдавна не играят, но на времето ни правиха... Понякога ти играеш с кукли. Не, само куклиния театър. Само куклиния театър. Защото аз и с други, ама... Не, надуваем. Не. Не, това е... Нямаше електронна цигара. Да. Играеха си много, но те правиха театър с куклите. И късаха ни билетчета по 2 лева. Като се берем... Значи не е безкористно. Те са деца в семейство на актьор, така че е нормално. Знаят, че от това нещо иска. И като им свършат куклите, защото едната се свършва ролята, айде в коша и по някое време някой куклата фащат. И тогава дошла котката. И береш ти. Аз те го питах за кукли, защото тук става въпрос за един украински художник, който създава кукли без грим. Възмутен от това, че винаги куклите са прекрасни, перфектни, изящни, с едни форми, които дават една нереална представа на децата, че такова нещо съществува и може да има. Той създава кукли без грим, които изглеждат по съвсем нормален начин, истински, с неперфектна кожа, мигли, коса, безкрайно дълги крака, а малко по-обикновеничко. Това ли са неперфектните? Те са си... тази в дясната кукличка, да. По-малките устнички, по-реалната. Тук виждаме и перфектни луничките с... Не знам. Не е по-реалистичен образ. Ясно, абсолютно реалистично момиченце. Да не въздишаме толкова по барбитата, ами да се види и другото. Децата рано-рано се усещат, че това всъщност е пластмаса и мисля, че... Дали ще е по-обрано? А и момченца с мустаци. Еми да сте видели. Еми това е, отмина бързо. Да, той има и кукли момченца. Има, разбира се. Значи, ти държиш и си от хората, които държите куклите живи, защото напоследък биват изместени абсолютно от устройствата и от разни виртуални такива игри. Аз между другото съм много, само да допълня, съм много за, примерно, политиката на социалните мрежи до колкото беше, до 18 годишна възраст и не можеш да имаш профил. Да, но те го правят с... просто потвърждаваш други данни. Да, но аз съм много за това нещо. Да има някакви възрастови такива лимити за... Така, прав си. Добре, сега на реклама да видим и после нещо много интересно за един столетник. Фреди Блум се казва, много е готин. А, да, стои, даже повече от столетник. Да, стои. Стои. Аз не съм. Какво си зачел, че почна и да пишеш? Пише си тук набързо нещо, което, на което сам ми обърна внимание. Не му се редактор за деня. Да, аз така го пиша, че само аз си го разбирам. Бившата съпруга на Силвестър Сталоне и на още трима, нали, защото това в момента е петия съпруг, Бриджит Нилсен, бремена с петото си дете. От 5-5. Тук няма... 5 от 5. 5 от 5. Браво. На 54 годишен възраст. Ще годи на 55. Ами, допускам, да. Не знам кога точно е родено. 54-55, да жива и здрава. Петия съпруг се казва Матия Деси. Матия Деси, значи, къде е Силвестър Сталон, къде е Матия Деси, но ето го къде е. Пети в момента в живота на Бриджит Нилсен. Браво. Да жива и здрава, аз много я харесвах. Прекрасна. Пето дете. Нека. Жива и здрава, да е точно така. Сега, да жив и здрав и един човече, за който споменахме преди рекламата. Човече с много така звучи, сякаш го подценявам, но той е един стожер, можем да го наречем, на Южна Африка. Фреди Блум се казва, на 114 години човек. Този? Еми, някой от тия, допускам, че не е този синята риза за тортата. Вероятно е човека с жълтата шапка. Слушайте сега какво е решил да направи. На 114 годишна възраст е решил да се откаже от цигарите. Помислил е и казал, ще спирам да пуша. Аз се чудя защо. Добута ги до 114, защо сега да се откаже? Обърнете внимание, че преди години, защото той си е и подпивал човека, е решил да спре алкохола. Спрял го е. Трудно. 94 години. Е, примерно, да. Ето го. Опасен е. Страшен. Не е спирал да работи цял живот. Така. В ферма работи и в строителството, но има леки оплаквания, че вече не бил толкова бърз. Леко се е притеснил. На 114 някак си темпото му бяга. Абе, дядо вика не дава да ходя на лагер. Да, ами виж сега, няма очила, не виждам сухов апарат. Ето, човека си действа. Да. Ма той сигурно има огромно семейство при това положение. Най-вероятно това е част, така е, да. Правнуци, нещо. Обаче, ето, сега, просто да вдъхна кураж на Андрей Собаков и на Кремена Хаваджиан. Имате още 60-70 години да пушите и тогава мога да ги откажете. Въобще, действате си спокойно. Ама той сам си свива.
цигарите. Сам си ги свива и не е сигурно дали тютюн това вътре. Защото много така енергия. Еми, нещо свива там. Човека му е решил да ги спира. Хартията, хартията. Обаче, тия купешките, иначе не, нали, сам да си ги свиеш. И с нещо хубаво да завършим, ако ми дадеш още една минутка. Една новина, свързана наша родна, свързана с България. Първият създаден изцяло в България сателит е изведен в космоса. На 21 май се случва това нещо. Казва се Endurosat 1. Автора на проекта и въобще създателя на този сателит се казва Райчо Райчев. Той твърди, че проектът е започнат от нула и завършен до тази степен да бъде изстрелян. Изцяло български и се е случил изцяло в България. Вече на Международната космическа станция самия сателит е с размер 10 на 10 сантиметра. Обърнете внимание. Значи, мъничък е така. Както коментирахме, като купчето на Рубик, нещо си го представете. Това е някаква кутийка. Сега, обърни внимание. Лети с 30 000 км в час и за едно денонощие прави 16 обиколки на Земята. А какво прави по принцип? Той е посветен на образователна цел и обучава в сателитната комуникация. Значи, от цял свят радиолюбители могат да се свържат с него. Става един обмен на информация. Да. И това си е изцяло български проект, вече реализиран. Сега, денонощно ще бъде следен от команден пункт, който се намира в София, столицата на България. И се твърди, че ще помогне на радиолюбители от цял свят. Изключително ще ускори информацията, комуникацията помежду тях. Записваме се в историята. Ето. Аз пожелавам на Райчо Райчев след N брой години, надявам се по-скоро, да бъде метър на метър следващия и да обикаля още по-бързо. Ето. После 5 на 5, после... При компютрите, нали, сега до година още по-бързо. Аз не мога да разбера. Ние сме създали компютъра, създали сме куп технически иновации. Ето сега и сателит. Защо се ръгаме с тази лютеница и с тази ракия да се бием пред цял свят, това да защитаваме? Не, аз не мога да го разбера. Това си е сега. А по принцип България е всъщност... Тук са едни най-големите умове. Да, ние превърнахме в обект на сексуално-алкохолен туризъм. Ето. Обаче ето с хора като Райчо ще разсеем това. Ставаме вече космическа сила. Искам преди да се разделим с Жорката да видим едно видео, което е свързано, тъй като преди малко коментирахме това, че децата ми постоянно са в интернет и там може да е безопасно и полезно пространство. Как? Сега ще видим едно видео, свързано с инициатива точно за безопасност в интернет. Здравейте и добре дошли! Време е да се видим на 1 юни. Защото това е празникът на всички малки и пораснали деца. А що е празник, заповядайте в Астикс Арена. Или по-известна като зал фестивална. Ние ще бъдем там и ще ви очакваме. А какво е събитието, което събира на едно място най-любимите интернет и дори на българските младежи? Казва се DAZR и цели чрез забавление да предаде на подрастващите съвети как да се пазят в мрежата. А и не само. Представители на The Pact, The Clashers, IDBG и Майко Мила ще подготвят видеа специално за събитието. Ще участват и от GDBOP, отдел киберпрестъпност, а и хитови групи ще разтърсят залата с зашеметяващ хип-хоп. Идеята е на Държавна агенция за крила на детето. Събираме на една сцена едни от най-известните влогъри и ютубъри в България. Те са подготвили специално видеа за децата. Искаме да ги зарадваме. Не само децата, които присъстват в залата Астикс Арена или бившата зала фестивална в София, а след събитието до милиони деца ще достигнат посланията на нашите предварително подготвени ютубърски видеа. Един от участниците е влогърът Преслав Иванов, който има над 134 000 последователи. Той е геймър, стример, ютубър и гейминг контент креатор и е превърнал хобитата си в професия. Преслав вече е подготвил видеото си. Ще подскажа, че видеото ми е за едно от националните богатства на България. Интернет вече е по-полезен, отколкото е опасен. Като според мен, основната причина за това е, че хората масово използват интернет за добро. Естествено, с интернет се злоупотребява и се злоупотребява много. И особено, когато става въпрос за подрастващи, за млади хора, за деца, отговорността трябва да пада върху родителите. Ако ние само им казваме, не трябва, им забраняваме, няма да сме им полезни и никой дете няма да ни чуе. Именно за това и Държавната агенция за закрила на детето променя своята политика и освен от тези забрани, които използваме както всички възрастни, искаме да чуем гласа на всяко дете. Децата от реалния свят се пренасят в виртуалното пространство. Затова трябва да следим какво искат децата
и да бъдем най-близко до тях. От това, което трябва да знаем, е, че децата са изключително самоуверени. Всяко дете си смята, на мен няма да ми се случи нищо в интернет, за мен е безопасно и не оценяват риска. Българите осъзнават ли отговорността и влиянието си върху подрастващите? Когато в началото започнахме да се занимаваме, аз ще дам пример със себе си, тъй като познавам казуса най-добре, не си давах много сметка, че хората, които ме гледат, са нещо повече от числа, нали, последователи и тем подобни, но в момента, в който започнах да се запознавам с публиката си, много по-три сърце започнах да приемам идеята за това, че съм някакъв пример, че хората ме гледат и може да намерите, примерно, мои стари грешки в интернет, как съм псувал като кароцар под формата на различни компилации, но точно за това казвам, че е процес. В един момент отговорността идва сама. И според мен хората, които си дават сметка за тази отговорност, са хората, които всъщност успяват да се впишат в представата за модерен влогър. Какво сега ме стъкнали? Мапмейкърю. Много ти е готина картата. Мапмейкърю. Тази карта ме кара да се чувствам като бог. Първият основен съвет, който смятам, че трябва да бъде даден на подрастващите, и това го казвам съвсем сериозно, не дейте да изпращате голи снимки по интернет, каквото и да става. Голите снимки са голям проблем, нарастващ проблем, и имайте предвид, че ако пращате голи снимки, те ще достигнат до всички. Второто нещо, което според мен е много важно, е да се опитате да останете колкото се може по-анонимни в интернет. Много е лесно, много хора с най-добри намерения да разберат страшно много за вас и за живота ви, ако не внимавате каква информация споделяте. Същите съвети следва Йоана, 17-годишно младо момиче, което е част от съвета на децата към Държавна агенция за крила на детето. Ти самата сблъсквала ли си с опасности в мрежата? Ами, те са навсякъде. Колкото е забавно да бъдеш в мрежата, толкова е опасно, тъй като дори когато човек отвори една новина, тя може да се окаже фалшива. Това е едно на ръка. Друго нещо, което е опасно, е да попаднем на фалшив профил във Facebook или в Twitter, който да приемем за приятел и след това обаче да се окаже, че той иска да ни измами. И както човек се пази на улицата и не общува с всеки, по същия начин това е едно много просто правило, което можем да следваме и в интернет. Деца са били изнудвани с техни снимки, подигравали им се точно с това или пък са били жертва на кибертурмоз. Йоана съветва. При проблем в мрежата всеки може да се обади на телефон 116-111, който е достъпен 24 часа, безплатен и анонимен. От другата страна на телефона чакат психолози и специалисти, които могат да помогнат. Има ли данни колко често българските деца стават жертва на киберпрестъпления? В Държавната агенция за крила на детето за изминалата година има само един сигнал. Което означава, че вече в семейството, близките, в училището, все повече децата намират подкрепа и не се налага да стигат до Държавната агенция за закрила на детето. Повечето сигнали при нас са сигнали за физическо насилие. Като бивш директор на училище, знам, че децата вече споделят все повече с учителите, колкото и невероятно да звучи. Търсят да им помогнат най-близките, което означава, че проблема от децата все пак се осъзнава. Освен това събитие, организираме още едно такова и на 1 юни ще обявим един нетрадиционен конкурс, отново свързан с безопасността на децата в интернет. И отново провокиран от деца за деца. Този конкурс е свързан с набиране на идеи за изработване на мобилни приложения за безопасност в интернет. Много ценни съвети дадоха и то хора, които така децата следват и обичат, което е важно, а не просто говорещи глави умни да ти кажат. Това каза влогъра Преслав. Важно е да дам личния пример, защото и аз грешах. И да. Вече в движение... Ама ето, той се слага автоцензура в случая... Що ти дава сметка колко деца го следват? Да, да, това е и опасна работа. Добре, това го говорим често, предполагам не само ние, т.е. убеден съм, че не само ние, а и родители, и близки, да се внимава. Ема, на днешния ден си струва да го кажем. Пак, да. Жорко, оставам те да отидеш да се радваш на децата си днес на 1 юни и ти препоръчвам да ги заведеш в парка Гео Милев на квартала, където днес има един великолепен празник за деца. Вики от Мастил ни разказа миналата седмица за него. Аз сега ви оставам, за да отида да надникне какво има там, а ти направо можеш да ги взимаш и да заминавате. Добре, добре. И родителите ще се забавляват хубаво там, добре. Не само децата. Супер. Пиленце? И аз отивам да се забавлявам. Айде, чао.